Здравейте с матча между Футбол Харц и Колос. Отборът на Колос е в електрикови плотници, а Харц е в бяло. Първия удар регистрираме към едно от двете врати, още в началните секунди на матча. Атака за Харц. Не. Харц нападат от дясно наляво на вашите екрани, а Колос от ляво на дясно. Тъч за Колос. Не е лош удар, пирано от страна на вратата. Чакай да вратаря. Точно се бих пуснал на това. Съставите на двата отбора: Колос, Камен Иванов, Красимир Тодоров, Милко Милков, Никола Димитров, Николай Николов. Нарушение за Харц: Николай Николов, Пламен Рашков, Християн Христов. Отличен удар, но премина близко до вратата. Така Християн Христов, Венчислав Василев. Това беше състава на Колос. Този на Футбол Харц: Симеон Симеонов, Атанас Бойков, Константин Георгиев, Росен Минчев, Христо Коларов, Росен Петков, Борислав Петров и Николай Дойнов, както и Радомир Хараманов. И 1-0 за Колос. На празна врата беше изведен играча на Колос и успя да отбележи гол. Регистрираме гол в петата минута от началото на срещата. Отдара на Колос хваща, подхваща атака на отбора си. Играчите, спортниците разиграват в собствената си половина. Дълъг пас напред. Смъкната е топката. И отново атаката ще започне от начало. Падението се развива в дясно. Пас към централния нападател. Грешена топка в центъра. По-активен е отбора на Колос.
първите минути от мача. Добра атака за Хартс и отлична игра в защита. Аут. Добри пасове по земя се размениха. Може вече 10 паса в тази атака футболистите на Колос. Изчакват да се освободи пространство, да могат да намерят свободен техния съотборник в половината на Хартс. Един лек удар отдалече и вратаря на Хартс вкара топката в игра. За сега не допускат грешки в защита играчите на Колос. И това може би е причината те да водят с 1-0 след първите 7-8 минути от мача. Двама на един, може би двойно подаване, малко по-леко ако беше подаването. Щяхме да станем свидетели на втори гол. Далечен и неточен удар от страна на Футбол Хартс. По-сигурно владеят и разиграват топката играчите на Колос. Отлична атака и от втора позиция може да връхлети играч сам срещу вратаря. По-активния отбор са момчетата в електрикови потници. В отбора на Хартс има двама играчи с фанелки на Арсенал и един с на Манчестър Юнайтед. Изглежда момчетата са фенове на английския футбол. Успяха с пресата Хартс. Можеше да бъде потърсен пас към 13 номер. Симо. Това е Симеон Симеонов, който е капитан на отбора на Хартс. Града. Левата града спаси Хартс и попречи на Колос да поведат с 2-0. Неразбирателство. Очакваше, че неговия съотборник ще тръгне по дясното крило. Отличен удар отдалече. Смятам, че предстои един равностоен матч, като до последните минути на срещата победителят няма да е известен. И двата отбора разполагат с смени. Хартс имат 3. Смението този играч с фанелката на Испания влезе преди малко. Като смена Колос имат 2 човека. Така че при една ротация факторът умора няма да е толкова явен в края на двете полувремена. Пас към Симеонов. Удар с левия крак, но лек. И не беше проблем за вратаря на Колос да спаси. Добра атака, но беше спрен играча на Колос.
Отличен удар и неприятен рикошет. Можеше да изненада вратаря на Хартс. Топката излезе в ъглов удар, който не беше успешно изпълнен и сега Хартс ще изпълнят тъч. Успяха да блокират атаката към своята врата и Хартс започват ново нападение. Неуспешно беше. Играчите на Колос се справиха добре в центъра на терена. Доста добре са наредени и двата отбора в защита и чистите голови положения са много малко до сега в матча. Да я напомня, че Колос водят с 1-0 след 13 минути игра. Атака за Хартс в дясно. Успяха като че ли малко повече първи топки вземат играчите на Колос. Отличен шут. Това е капитана на Хартс с бяла тениска на Манчестър Юнайтед, 13 номер, отзади пише Симо. Симеон Симеонов. Колос атакуват. Блокиран удар. Тъч в центъра на терена за играчите на Колос. Разиграват по земя в фаза защита. По много глупав начин можеха да си изкарат ъглов удар срещу тях. Ето, че пресата на Хартс даде резултат и успяха да спечелят тъч. Сега те владеят в центъра. Опит за пас в коридор към Симеонов. Неуспешен. Добре играе като либеро вратаря на Хартс. Успя да затвори нападателя и играчите на Хартс обладяха топката. Нямат много опции нападение, нямат свободни съотборници и атаката беше провалена. Тъч за Колос в тяхната половина. Продължава атаката за Колос с тъч. Разиграване, далечен удар, рикошет и корнер. Като че ли аут или корнер, да видим кое е решението на съдията. Ъглов удар. Като че ли повече корнери към този момент от мача успяха да спечелят играчите на Колос. Не е лош пас, но не успя да защити правилно с десния крак играча на Колос. Атаката на Хартс приключи бързо. И нова атака за Колос. Аут. Добре беше блокиран играча на Колос. Сега бърза атака за Хартс. Двоен рикошет. Шут. В аут. Топката е във вратаря на Хартс. Той търси с къс пас свой съотборник. Подадена е в ляво. Топката е към капитана Симо. Много здрав матч това. Тук имаше нарушение. Съвсем колегиално се извиниха. Вратарска топка. Боксирана сигурно вратаря на Колос и неговия колега от ВК Хартс ще вкара в игра. Упражняват преса играчите на Колос. Разпокъсани действия наблюдаваме. Може би ще има фал сега. Не, тъч е отсъден. Тъч в полза на Хартс.
Наблюдаваме един изключително равностоен матч. Ето, че играчите на Харт след този далечен шут стигнаха до правото да изпълнят ъглов удар. Добре са наредени колосчани в защита. Отляво се включва играч на Колос, свободен пас към центъра. Но и отбивчиците на Харт се прибраха бързо в своята половина и затвориха всякакви възможности за атаки. Шпагат и фал. Точно решение на съдията. Дали ще има директен отстрел или центриране, но в аут. Няма, да, ето. 18 минути началото на първото време. Играе се две по време по 25 минути. Наблюдаваме срещата между Колос и Футбол Хартс. Колос водят с 1-0 след ранен гол в матча, но срещата е много равностойна, липсват чистите голови положения. Ето сега станахме свидетели на греда от втора позиция върхлетя в наказателното поле на 4-5 метра от вратаря, играч на Колос, и отправи много силен шут, но той срещна лявата греда на вратата на Хартс. Нова атака за Колос. Топката е изкарана, удар и 2-0 за Колос. Два на 0 за Колос. Това на 0 за Колос в 20-та минута от началото на срещата. Малко неразбирателство дали аут или ъглов удар. Корнер, блокиран шут. Дълъг пас с ръка на вратаря на Колос. Не успя негов съотборник да овладее. Опитаха бързо нападение момчетата в светло-зелените плотници. Сега тъч за Колос, но бърза атака за Хартс. 3 на 3 са, неточен удар отдалече. Трудно влизат в близост до вратата на Колос играчите на Хартс и до сега успяват само да стрелят отдалече. Спечелиха фал. Ето сега се освободи отлично играч на Хартс. Завъртя си шутирано, вратаря на Колос изби. Тъч за Хартс. Свободен човек в ляво, отново тъч. Отлична игра в защита на Колос. Помощ на вратаря. Дълъг пас. Ето преди 1-2 минути същия пас. Отлично се роха се да прехвърлят вратаря на Хартс. Той излезе се напред, за да даде началото на нова атака на своя отбор. Далечен удар, блокиран, рикошет и от гол линията, малко пред гол линията, играч на Хартс изчисти.
Последва втор удар, който премина в ляво от играта на Харц. Резултатът продължава да е 2-0 след 22-23 минути игра на спортен комплекс Ялта. Матч от русинската английска Мидуик лига, организиран от Българска лига по футзал. Неточни действия. Последни 1-2 минути до края на полувремето Харц ще се пробват да намалят резултата. Сигурна игра на вратаря на Колос. Добре комуникира с играчите пред себе си. Възможно за шут на играч на Колос. Той дойде в ляво, далечен шут по диагонала, рикошет, корнер. След корнер от лявата страна успя да стане гола за 2-0. Тук топката е изчистена, но колосчани бяха двама в защита и се справиха срещу един техен опонент. Но атака за Колос в дясно. Центриране към футболен играч точно на границата на наказателното поле беше, но неговия шут мина над вратата. След 25 минути игра Колос води с 2-0 на Футбол Харц. Ще продължим след края на първото полувреме. Връщаме се с второто полувреме между ФК Колос и Футбол Харц. Колос са в електрикови плотници, а Харц в бяло. Като за Харц има един футболист, който играе с червена тениска на националния отбор на Испания. Резултата след първите 25 минути от срещата е 2-0 за Колос. Корнер за Харц. Сега тъч от ляво на нападението. Шут на капитана Симеонов и много бърза атака могаха да организират играчите на Колос. За момент бяха останали 2-1, но бързо се прибра играч на Харц и успя да изчисти топката. Аут. Харц нападат от ляво надясно на вашите екрани, а Колос от дясно наляво. Втора минута от началото на второто полувреме, 2-0 за Колос. Играе се 2 минути по 25 минути, като всеки един отбор има право на един тайм-аут от 2 минути. Ставаме свидетели на много равностоен матч с изключително малко възможности пред двете врати. И ще победи този отбор, който успее да овладее повече първи топки, възползва се от статистичните положения и разполага с играчи, които са по-добри от шутове отдалеч. Ето едно много добро подаване двойно. Това беше най-често положение за Харц до сега в матча, но вратаря на Колос скочи и успя да избие. Нарушение. Изблъскан беше играч на Харц. Така за Колос. Много хубав удар. Мина 40-50 см от гредата. Не е съсредоточено действие от страна на капитана на Харц Симеонов. Член атака, но беше затворен играч на Колос. Тъч за Харц.
изгубиха топката и сега играчите на Колос с дълъг пас е провод на капитана на Хартс. Симеон Симеонов ще свърши работата и успя да избие с глава. Атака на Хартс. 4 на 3, неприятен рикошет след удар от центъра и резултат е 2 на 1. Връща се интригата в матча. Минутата е 30-та минута от началото на срещата. Колос Хартс 2 на 1. Заслужаваха този гол играчите на Хартс, макар и с известна доза шанс, след шут отдалече, след рикошет, успяха да намалят резултата и се върнаха в матча. Много бърза атака за Колос, изведене, получи пас играч на Колос на празна врата и една минута след като допуснаха гол, успяха да възстановят предната си от 2 гола. В 21 минута на матча, Колос Хартс 3 на 1. Тъч за Хартс. Дълъг пас към другия фланг на атаката. Бърза атака за Колос. Симеонов за Хартс подава надясно. Ще пробва шут играча на Хартс с левия крак. Блокиран беше. Отново удар и топката излезе в тъч. Активизираха се Хартс второто време и изгубиха топката и отлично пресече този пас, защото иначе вратарят играч на Колос излезе сам срещу вратаря, далечен удар. Отлично направя на вратаря след избиването. Последва шут и за малко резултата да стане 4 на 1. Нова града за Колос. Този път горна града. Тъч за Хартс. Симеонов за Хартс търси двойно подаване с отборник, беше блокиран. Далечен удар. Охо, нова града и щяхме да видим ремейк на гола за 1 на 2. Този път лявата града беше добър помощник на отбора на Колос. Отлично разиграват в нападение и спечелиха ъгов удар. Но 4 на 1. Отбора на Колос влязва втори гол след на статично положение. Колос Хартс 4 на 1. Като минутата е 34-та, но само една минута преди да стане 4 на 1, играчите на Хартс оцелиха страничната града на Колос. Бяхме свидетели на няколко къси паса по земя, характерни за мини футбола.
Вратарят на Колос спаси топката да не излезе в корнер. Хубава атака по дясното крило. Там играча на Колос беше блокиран и от полеви играч на Харц и от вратаря. Ето сега контратака за Харц. Далечен удар, мина не толкова далеч от вратата. Но атака за Колос. Атаките деха да стават по-опасни. Средната зона и двата отбора деха да минават по-бързо, но станем свидетели на пети гол. За Колос много силен шут, точно под градата на вратата на Харц. И за 3-4 минути Колос успяха да поведат с 5-1. Доста бързо успяха да натрупат преднина. Корнер за Харц. Не успяха, трудно стават, стигат до положение играчите на Харц след изпълнение на корнери, като че ли отбора на Колос е по-сработен. 5-1. От началото на срещата са изминали 36 минути. Колос 5, Футбол Харц 1. Атака, капитана Симо нямаше сеанс с този удар с външен фалц. Топката премина в ляво от вратата на Колос. Нова атака за Колос. Като че ли и малко по-свежи изглеждат играчите на Колос. Ето тази изчистена топка можеше да доведе до едно извеждащо подаване. Сгрешена топка на центъра в опасна зона. Търсеше се двойно подаване. Футболиста на Колос показа една комбинативност. Не потърси сам да решава ситуацията. Харц атакуват. Трудно е между двама човека. Ето сега ставаме свидетели на атака 3-1. Отлична игра на играча, който е с фанелка на Арсенал, на Фабрегас. Двойно подаване. И тъч за отбора на Харц. Топката дори излезе извън огражденията. Или да има някаква дупка навънка. Около 12-13 минути остават до края на матча. Колос водят с 5-1. Така за Харц, но не успешна. 2-1. Отлична ситуация. Отново пробваха пас. Може би тук играча на Колос трябваше да потърси той да реализира положението. Фаул в полза на Харц. Играчите на Колос според.
Тъгов удар за Колос. Може да се получи неприятен рикошет и стигне до автогол. Бързо е изпълнен тъча за Харц, но не успяха, освен да стигнат до втори такъв. Дълъг пас в наказателното поле, неуспешна игра с глава. Така, за Харц, ето тук има числено преимущество, но вратаря на Колос, което имаше да го спаси, го спаси. Само един рикошет успя да го излъже и един друг, който се удари в гредата. Доста комбинативен отбора на Колос. Изглежда се събрали играчи, които обичат да комбинират стопката. Добре наредени са, успяват да спечелят единоборства. Ето отново опит за пас. Просто паса беше по-силен и не успя да бъде засечен. Така за Колос удар отдалече, вратаря на Харц изби в корнер. Девет минути до края на матча. Колос води с 5-1. Отлично за малко да се подскубне играча от Харц, който единствен играе в червен екип. Лично сега трябва да има двойно подаване, 4 на 2 са и гол. 5-2 е резултата. 7 минути, 8 преди края на срещата. Футбол Харц намалят. Футбол Харц 2, Колос 5. Дали ако играчите на Харц отбележат още един гол и остават 4-5 минути до края на срещата, няма да поискат тайм-аут, но сега отлична атака за Колос. Изпуснат беше там играч и тъч за Харц. Дават съдиите и изстрел след сигнал. Нова атака за Харц. Трябват им 3 гола, за да стигнат до равния матч. 5-2 за Колос. Как се разви резултата? По времето завърши резултат 2-0. Началото на второто по време Харц успяха да направят 2-1, но Колос за 3-4 минути върнаха. О, какъв хубав удар от въздуха, но може да бъде потърсена и комбинация в дясно. Имаше свободен играч, отново хубав акробатичен удар. След като резултата стана 2-1, Колос за 3-4 минути успяха да вкарат 3 гола и да доведат резултата до 5-1. Като през това време при 4-2 Харц челиха града. При 3-1 Харц челиха града. Резултата стана 5-1 и 5-2 на Харц. Шут отдалече, вратарят на Харц избила с крак. И резултата е 6-2. С това, като че всичко свършва. Трети гол след изпълнение на ъглов удар за Колос. Доста опасен отбор са при статично положение.
Колос водят 5-6 минути при края на мача с 6-2. Отличен удар с левия крак. Топката се удари в левата града на вратата на Харц. Така за Колос, играчите на Харц доста се разпокъсаха, отзаде бяха само двама. Нов корнер отново, може след корнер Колос да отбележат гол. Отново удар. Далечен шут, избит в корнер. Няколко добри прояви имаше играча на вратаря на Харц. Аут, вкарна с ръка. Капитана на Харц Симеонов. Той се изгуби през второто по време. Далечен, тежък удар, блокиран. Много в корнер да видим. Дали след поредния ъгов удар Колос ще стигнат до опасно положение или дори до гол. 2-1 са перфектна изява на вратаря на Харц. Трябва повече да управлява, да вика на защитата пред него. 7-2. Седем на 2 за Колос. Откадаха се момчетата на Харц. Имаха някакъв импулс, след като направиха 5-2, но бързо получиха 6-ти гол. Нова атака. Виждате колко комбинативно се пробват играчите на Колос. Няма лакомия, няма изява, нали, определен човек да бие, да вкарва аут за Колос. Съдията си гледа часовника, може би наближава краят на матча. Поредната отлична права на вратаря на Колос. Много добро впечатление ми направи днеска. Атака за Колос 2-1. Защото движение неточен, но играчите на Колос си свършиха работата. Те водят с 7-2 и ще спечелят, ще добавят 3 точки към своя актив. Шут точно в центъра на вратата беше, точно в вратаря. Не може да бъде затруднен толкова добър вратар с такъв удар. Поредна отлична проява на него, въпреки леко закръгнения си вид. Вратарят на Колос е доста подвижен. Играчите на Харц бяха 3 на 2, но не потърсиха пасове, като гледат да бият по-често. Влизаме в последните минути на срещата. Атака за Колос. Вече може би разиграват и за време.
добри, бързи подавания по земя. Доста високо вдигнат крак и с това реферът слага край на матча. Отборът на Колос успя да победи Футбол Хартс с 7-2, като през по-голяма част от срещата двубоят беше равностоен. Първото време завърши при резултат 2-0. Това беше всичко от спортен комплекс Ялта.